Здравейте! Представяме поредният артикул от продуктовата гама на немския производител Blanco. Това е мивка от полимер за монтаж под плот от серията Blanco Sublime 500. Мивката е с размери на корито 40 на 50 см. В случая ви показваме белия цвят, но моделът се предлага във всички цветове, изработвани от немския производител. Ще ви покажем и останалите отблизо. Те са 10 цвята. Виждате, освен белия цвят, имаме и цвят жасмин, цвят шампанско, имаме чисто черен плътен цвят. В сивата гама имаме цвят, който се нарича алуметалик. Имаме и друго сиво, което се казва скалисто сиво. То е доста по-плътно. Има копринено бяло, то е малко по-мръсно бяло. Цвят трюфел, цвят кафе, един цвят, който се нарича пясък. Гамата не е никак малка. Това дава възможност мивката да се съчетае с различни видове плотове и обзавеждане за кухня. В случая ви показваме белия цвят. Виждате отворите, малките дупчици в двата края. Те спомагат за монтирането на мивката под плота. Другото специфично при този модел е, че преливникът е с правоъгълна форма, което го прави доста интересен. Иначе сифонът си е кръгъл, стандартен на FI90, съвместим с всички кухненски мелачки, предлагани на българския пазар. Мивката е само за монтаж под плот, което предполага, че трябва да имате плот от някакъв вид камък гранит, технически камък, някакъв вид варовичен материал. Освен това, тя е комплектована с всичко необходимо за монтажа и експлоатацията. В комплекта са включени сифона, преливника с валвидата, щипките. Не е необходимо да се закупува нищо допълнително за монтажа или експлоатацията на тази мивка. В случая сме комплектовали мивката с един смесител на Blanco от серията Mida. Той е един от артикулите на Blanco, които се произвеждат също в такъв полимерен цвят. В случая е бял, също като умивалника, за да може да си паснат и да се комплектоват добре. Но това си отделно като артикул, просто може да го имате предвид при избора на тази мивка, ако решите да направите съчетание. За повече възможности за избор и информация, може да посетите geraka.com.